Днес искам да говорим за смелостта и надеждата. Две качества, които са от съществено значение в нашия живот. Животът ни понякога може да бъде изпълнен с предизвикателства и трудности. Но ако носим в сърцата си смелост и надежда, можем да преодолеем всяко препятствие. Смелостта. Смелостта е качество, което ни дава силата да вървим напред, въпреки страховете и неизвестностите. В свещеното писание срещаме множество примери за смелост на герои като Моисей, Давид и Даниил. Тези хора не са били безстрашни, но са избрали да действат въпреки своите страхове. Точно като тях и ние можем да сме смели и да се изправим пред предизвикателствата на живота. Смелостта е едно от най-ценните качества, които можем да притежаваме. Тя не означава да бъдем безстрашни, а по-скоро да преодоляваме страховете си и да действаме, въпреки че сме ги изпитвали. В библейските текстове смелостта е изброена чрез действията на пророците, учениците на Христос и ранните християни, които смело свидетелстваха за своята вяра, дори и при заплаха за живота си. Днес също сме изправени пред различни предизвикателства в живота, които може да ни донесат страх и несигурност. Но ако се научим да отговаряме на тези предизвикателства със смелост, ще открием, че имаме вътрешни ресурси да се справим с тях. Запазването на смелостта не винаги е лесно, но чрез молитва, самоотверженост и доверие в Божия път, ние можем да бъдем смели свидетели на Неговата любов и милост. Надеждата. Надеждата е светлината, която прониква през мрачните моменти в живота ни. Когато изглежда, че всичко около нас се разпада, надеждата ни подсказва, че има по-добри времена пред нас. Нашата надежда се корени в вярата, че има по-голям смисъл и цел в нашия живот. Нека си припомним обещанието на Бога, че никога няма да ни напусне и ще ни подкрепя във всеки един миг от живота ни. Надеждата е като светлината в тъмнината. Тя ни дава мотивация да продължим напред, дори когато нещата ни се струват безнадежни. Често ни се налага да се изправяме пред разочарования, загуби и неуспехи, които могат да ни доведат до отчаяние. Но именно в тези моменти надеждата е тази сила, която ни издига отново. В писанието се разказва за Божиите обещания, които са били изпълнени през вековете. От избавлението на израелтяните от египетското робство до обещанието на Христос за спасение и вечен живот. Надеждата е била силно водещо начало за тези, които са вярвали в Господа. Точно както Бог е бил верен на своите обещания в миналото, Той е верен и днес. Когато се насочим към Него и се доверим напълно на Неговата воля, ние можем да открием истинската надежда, която не е базирана на обстоятелствата, а на безусловната Негова любов и милост към нас. Обединение на смелост и надежда. Когато обединим смелостта си с надеждата, ставаме непобедими. Нека не допускаме страхът да ни владее или да ни спира от това да стъпим във вярата към по-добри дни. В тъмните периоди от живота си трябва да държим пламъка на надеждата жив, за да видим светлината на бъдещето. Нека се вдъхновяваме един от друг и да помагаме на тези, които се нуждаят от нашата подкрепа. Както ни учи апостол Павел, нека бъдем стълбове на смелост и надежда за околните, разпространявайки любовта и разбирателството.
Запомнете, че всичко, което правим със смелост и надежда, може да промени живота ни и живота на другите. Нека продължим да вярваме, че имаме цел и да действаме със смелост, като знаем, че Бог ни ръководи и подкрепя по пътя ни. Как да живеем със смелост и надежда? Планирайте смело, но бъдете отворени за Божият път. Поставете си цели и стремежи, но същевременно бъдете готови да се адаптирате към Божия път за вас. Понякога Неговият план може да бъде различен от нашия, но нека имаме смелостта да приемем истината и да следваме Неговите стъпки. Търсете подкрепа от обществото. Общността от вярващи е отлично място да намерите подкрепа и вдъхновение. Споделяйте своите мечти и страхове с братята и сестрите си, които могат да ви насърчат и да се молят заедно с вас. Учете се от неуспехите си. Неуспехите и провалите са неизбежна част от живота. Вместо да се обесърчавате, използвайте ги като възможност за растеж и по-добри решения в бъдеще. Помагайте на другите да намерят смелост и надежда. Нека станем източник на подкрепа и насърчителство за хората около нас. С добри думи и дела можем да вдъхновим другите да вярват в себе си и да се борят за своите мечти. Когато живеем със смелост и надежда, ставаме светлина в тъмнината и сол на земята, както казва Христос в Матей, 5 глава, от 13 до 16 стих. Нека тези две качества ни насърчават да продължаваме напред с доверие в Божията любов и ръководство и да бъдем променителна сила в света около нас. Моля ви, помолете се за мен. Господи, благодарим Ти за смелостта и надеждата, която ни даваш. Помогни ни да изпитаме Твоята сила и наставление в живота си, за да служим на другите с любов и милосърдие. Нека нашата вяра расте и да бъдем светлина за света, разпространявайки Твоята любов на всяко място, където отидем. Амин. Нека живеем със смелост и надежда, като знаем, че Бог е с нас и ни ръководи във всеки един ден от нашия живот. Амин.